Добър вечер, мили приятели на Център Груп телевизия. Вие сте с любимото си предаване Оракул. Аз съм Дари, а всички мои колеги са зад кадър. Ние ще отговаряме на вашите въпроси и надявам се да ви бъдем полезни, както винаги. Това личи от вашите мили писъмца, за които много благодаря. Да сте живи и здрави и Бог да ви благослови, да ви помага във всяко едно начинание. О, колко бързо имаме зрител в ефир. Добър вечер! Ало? Добър вечер! Добър вечер, Дари. Много ми е приятно. Казвам се Деси. Така, И съм от София. така, Родена съм на 20 декември да, в София. да. Имам един проблем и искам да го споделя с тебе. Неотдавна на работното ми място изчезна GSM и се съмнявам в някой от колегите. Искам да те помоля, ако ти е удобно, да прозреш, да разбереш точно кой е, да ми дадеш някаква насока, за да знам по-точно от какво да се предпазвам. Сега ще видя. Да, Но GSM е ваш, нали? да, мой личен подарък ми беше. Така. За мен е човек, който учи. Да. Работата ви свързана ли е с много хора, които минават от там? Бар или нещо, заведение? Да, точно така. Този човек е мъж, Да, който често пътува на кратки разстояния. Вероятно е студент, но работи и там. да, Не мога да кажа букви, това мога да кажа само когато гледам на кристалната топка. да, Но мисля, че ако започнете така с добро да се обърнете към него или евентуално да обърнете вниманието му към вярата, съвестта му да заговори, вероятно ще ви го подхвърли обратно. да, Не го е продал. да, Дава ми се, че го ползва. да, Ползва го. да, Вероятно в къщи само или го е дал на брат по-малък от него. да, Затова имате вероятност, ако скъсите дистанцията и заговорите на неговата съвест, да се пробуди тя, може би ще имате късмет да си го върнете. Той няма да се разкае да ви го върне, но ще го подхвърли пак. да. И други път си пазете вещите. Вие нещо сте много притеснена, натоварена. Освен тази кражба, която е станала на GSM-а, има и жена с пъстри очи и червеникава коса, която ви създава проблеми там. Така е, Има ли? така е, да, правилно. Пазете думи. Имам още един въпрос, удобно ли е да го задам? Да, кажете. В момента аз живея сама с дъщеря си. Имам един приятел, който е далече от мене. Мога ли да дам данните му? Да, разбира се. На 15-9 месец, 53-та година е. Казва се Петър. Така. Настоява за съвместно съжителство, дори брак. Сега ще видим. Мога ли спокойно да взимам подобно решение или не, според тебе? Сега ще видя. Вие се познавате, може би, от 10 на месеца или... Повече от година. Да. Повече от 10 месеца. Да. Не е съвсем ранно за познанство. В момента той е свободен, ангажиран е служител. Да, ето вижте. Дава ви се любовта, която е искрена и чиста. Да. Мъжът е спонтанен, може би да не изразява понякога точно чувствата си по начина, по който той иска, но реагира неподправено, искрено и чисто. Да. Може да бъдете щастлива като императрица на трон, да бъдете с него. Да. Първо, съжителство или брак, аз бих искала направо брак да бъде. Точно такова е предложението. Да, Мога ли да го приемам или не? да, можете да го приемете. Мъжа умее да прави пари, работлив е, кротък е, но е доста ревнивичък. Точно така. Трябва да знаете, че лесно се обижда. Да.
Този мъж не търпи критика. Истина е. И ако, нали, се съобразявате с него, не само вие, естествено, но ако говорите за проблемите си помежду си, ако не допускате да се получи една дистанция в отношенията ви и помежду вас самите, ще бъдете много щастлива с този човек. Той иска постоянно да чувства човека до себе си. Човека, който да го окуражава в работата му, който да му помага мисловно, духовно. Той е ерудирана личност. Дъщеря ви малко ревнува ли го? Доста. Тоест вас ви ревнува от него. Така. Не, тя ще свикне с тази мисъл. Тя може би се страхува да не бъдете наранена, защото много ви обича. Само това е причината. Вие до сега сама сте се борили в живота. Извинявайте, вдовица ли сте? Да. Така, извинявайте се. Виждам, че щастието ще помогне да се преборите с трудностите в живота и винаги ще намирате броди сред най-бурната река. Приемете брак. Добре. И да ни се обадите, ще дойдем на сватбата с камери от нашата телевизия. Добре, благодаря предварително. Благодаря и аз за вас. Да, Мога ли да задам още един въпрос, ако е да, удобно? кажете. Исках да попитам и също за неговата майка, която от време на време боледува, Да. чувства се безсилна, храни се добре, но може би това, че скоро почина съпруга ти, бащата на Петър, възможно е и за това да получава такива пристъпи. Скоро беше в болнично заведение, след това се върна, самотата изглежда я мъчи много. Тя кога е родена? Тя е родена на 11 септември. Да. 11 септември 36-та година. А малкото име? Милка. Милка, със сърцето не е добре. Да. Кръвообращение, кръвното налягане варира при нея. Да обърне внимание на отделителна система бъбрици. Да. За здраве не е прието да се говори, затова ви казвам към нужния лекар, тъй като вече казахте, че тя е била в здравно заведение. Затова ви казвам просто слаби места и оттам вече постоянна връзка с лекуващия лекар. Няма страшно, малко в депресийка е, поуплашенка е, но вие ще й вдъхвате кораж. Тя ще бъде щастлива с щастието на своя син и бъдещата си снаха. Да, благодаря ви много. Бог да е с вас, да ви помага във всичко. Да, благодаря ти, Даря. Приятна вечер. Мерси. Ало, добър вечер. Имаме ли зрител в ефир? Добър вечер, Дари. Добър вечер. Обажда се Розалия от София. Така, Искам да попитам дали има някакъв шанс за нова работа. а кога сте родена, На Розалия? 28 май. 28 не се чува. Май. 28 май. 05, да. Да, 59-та година. така. И се заседях доста време на едно място. Струва, че Сега ще видим, Розалия. Рози, вие ще работите. Скоро ще има повод за веселие. От две места ли очаквате от две места предложения очаквате за работа? Не? лошото е, че не очаквам от никъде нищо напоследък. Ще имате възможност да изберете. Едното е на по-дълго разстояние, ще трябва да се пътува, а другото е съвсем близо до дома ви. Близо до там, където живея. Да. А, Имате ли предвид нещо? не, нямам нищо предвид за това.
Погледайте се, да, попитайте, защото вие трябва да търсите, но ви се дава късмет, дава ви се и документ. Вероятно ще бъдете на трудов договор и просто се така оговорете да бъдете с договор, да не сте инкогнито, дама инкогнито. При всички положения няма да е нещо мое, пак така с договор някъде. Да, отначало с договор. След това вие ще имате възможност, финансовата възможност след 6-ти месец да се отделите и да започнете нещо като свой бизнес. Но до второто полугодие не виждам. Промяна някаква. Да, промяна ще има в работата, но ще има успехи в частен бизнес едва след юни месец. Има някаква възможност да се разбере какъв ще е. За какво казахте, не ви чувам. Какъв ще бъде този бизнес, смисъл свързан с... Сега ще видя. Информатиката е ваша стихия, трябва да знаете. Сряда ви е щастлив ден. Той работи за вашия късмет. Медитирайки с кихлибар, ще изпълнявате желания. Търговията е перфектно амплоа за вас. Всичко свързано с новини, с изяви, с подвижност, също бихте могли нестатични дейности да развивате. Просто да не сте на едно място, да кажем, като счетоводител. Да. Вие умеете да контактувате с хората, имате дар слово, обаятелна личност сте. Затова разчитайте на своя чар, на своя разум и на доброто си сърце. Те ще ви отварят врати винаги и навсякъде. Вие разведена ли сте? Не. А имате ли проблеми в интимен план? Мога да кажа, че нямам. Не сте имали? Проблем. Последните няколко години. Последните няколко, да, но аз говоря за миналото. За миналото, Да, защото ми се дава, че това е дало отражение на вас за бъдещето ви. Живяли сте дълго в някаква тъга. Тази раздяла е била резултат от чужда енергийна намеса. Затова не трябва да се връщате в спомените си назад. За сега, за бъдеще ви се дава лъвска сила, много късмет и възможности за щастие в интимен план. Наоколо няма човек. Предполагам, че близките 10 години може и да се появи някой. Не, за вас е много удачно, да кажем, един мъж, който е водолей или везна. Уравновесената везна би туширала вашия темпераментен характер и би се получила една великолепна хармония в отношенията. Изключително интуитивния и интелектуален пък водолей би ви дръпнал напред в бизнеса. Искам да ви кажа, че можете всеки друг мъж да намерите подходящ за съпруг, стига асцендента да му бъде в Близнаци или Луна, Венера, да са в някои от тези зодиакални знаци, които ви споменах. Но вие, когато се запознаете, а това предстои да бъде много скоро, ще се обадите, ние работиме денонощно и ще ви кажем дали той е бъдещия съпруг. Да, благодаря ви много. Това Всичко. Мерси много. Всичко хубаво. Бог да е с вас, да ви помага и да бъдете щастлива. Добър вечер. Добър вечер. Иво се казвам. Така. На 24.12.77 нещо за любовта ми. Веднага. Ай, какво ми се пада тази вечер? Все някой с разочарование в любовта. Вие имали ли сте разочарование в любовта? Да. Така, сега заставате като дъб, на твърда позиция. Неустоим и красив, отключвате нещо ново в своя живот. Съдбата ви дава златния ключ.
Тъй, че съвсем спокоен бъдете. Това разочарование е било като камък на душата ви, обаче сега той се маха и вие изграждате дома на любовта. Не ви разбрах. Така е. Добре. Радвам се. Виждам, че създавате дом с много любов, щастие и късмет. Измитате всичко старо и лошо. И от сега нататък с Божията благословия вие ще имате и достатъчно материално благополучие и щастие в интимен план. Попадате в ново общество, а тези нови хора ще ви оградат с много любов. Ще получите и документ, от който така отдавна сте се нуждаели. Попътен вятър за всяко едно ваше начинание. Смело действайте, ще има победно знаме над вас. А вие, господине, случайно да искате да правите някаква трансформация с дом, да продавате, да купувате, има ли? Да, така е. Подходящо е, но след март месец. Сега търсете възможности за това, намерете и любимия човек и заедно изберете подходящия дом за вас. Ще имате едно дете, което може би ще се роди летните или есенни месеци до година. Много романтика във вашия живот. И нещо за здравословния ми. Не, мили господине, по отношение на здраве в ефир не се коментира, въпреки че аз самата съм медик. С закона на народното здраве не е разрешено да се коментира здраве в ефир. Вие знаете своите лекуващи лекари, ако имате джипи, ще се обърнете към него. Обърнете внимание само, туширайте емоционалността, създавайте комфорт на душата си, защото от тревогите тръгват всички болести. С вярата в Бога и с малко спокойствие, с помощта и на лекарите, слънцето ще изгрее за вас. Нямате основание да се тревожите. Разсеиват се всички облаци. Дори и да сте имали някакви проблеми, те се разсеиват. Жаботата ще се засили при мен. Момент. Трябва да видя с другите карти за вашия бизнес. Може да ви се направи и бизнес прогноза, и бизнес игла, и защити, и талисмани. Няма да се притеснявате. Винаги сме на ваше разположение. Сега. Много завистливи хора има около вас, но не се страхувайте. Имате закрилата на боговете. Вие самия сте роден с невероятна интуиция и доверявайте и се, тя никога няма да ви подведе. Заобиколен сте в момента вече от подходящи хора. Виждам и дамата на сърцето ви също ще участва във вашия бизнес. Съдбата ви дава своя щит, ще бъдете защитен и ще имате голям късмет. Тъй, че не се притеснявайте. Ще имате възможност да се развивате и в бизнес план. Ще се радвам да се обадите и да се похвалите. Да, разбира се. Приятна вечер. Всичко хубаво. Имате ли си химикалка? Ще намерим. Ще следват реклами. Запишете си нашите данни. Реклама. Много са. Чрез оракул, здрави, щастливи, преуспяващи. При нас ела и ти. С любов подаваме приятелска ръка. В борса Оракул заживяваме с твоята съдба. Лекари и психолози, ясновидци, магове, астролози, лечители и нумеролози с бистър поглед бъдещето ти оглеждат. Вещо пъзелът живот подреждат. Вяра, вълшебство, доброта, съзвездието от известни в страната и чужбина специалисти работят в единствената лицензирана денонощна борса Оракул. Телефони 088 10 18
и 0881058 са без допълнителни импулси за GSM услугата и без код от цялата страна. Ясновидство, карти, руни, индивидуални хороскопи, откриване и премахване на негативна енергия, магии, зареждане с положителна енергия, народна медицина. Тук ще намерите лечебното въздействие на минерали, масла и цветя. Денонощна информационна борса ви очаква. Национална информационна система СОВ-справка. Информацията, когато ви трябва и където ви трябва. Добър вечер след рекламите. Ало, Да. здравей, Дари. Здравейте. Казвам се Елка. Да. От София съм. Родена съм на 19 август Така. 46-та година. Нещо за мен да ми кажеш. За какво да гледаме, Ели? За семейството. Добре, мила Ели. После ще ми кажете и данните на вашите близки. А сега искам директно за вас да кажа, защото вие сте една колоритна личност. Родена сте с мисия на земята да учите хората на мъдрост и доброта, което ви прави чест. Родена сте под слънчеви вибрации и то доста енергични, затова ще запазите красотата и работоспособността си много до дълбока старост. Ако изсушите листенца от червена роза и си ги слагате в чай или просто носите, когато е необходимо, като талисманче в себе си, в капсула от антибиотик или просто в едно триъгълниче от станьол, ще бъде чудесна защита за вас. Перфектна защита също е изсушена портокалова кора или ако консумирате лимони, портокали като сок. Така, умна и енергична, ще има някакъв повод за веселие скоро във вашия дом. Дай Боже. Развивали ли сте или развивате в момента нашите способности? О, не. Имате тази дарба. Така силна интуиция. Предчувствате нещо и то става. Мислите за човек и го виждате или ви се обажда. Така е. Да, така е, дарба е това. Скоро ще имате едно материално благополучие. Решаване на административен въпрос във ваша полза.
Нещо, което по право ви принадлежи, се ползва от други. Има ли такова нещо? Има в работата. Да. Но ще се поздравите с победа. Дава се от изневиделица печалба някаква пари. Внезапно нещо, което не сте очаквали, така, или наследствен имот ще уредите, или просто някаква печалба внезапна, но тя ще помогне да се стабилизирате, да стъпите здраво на крака. Вие сте от хората, които може да превръщат враговете си в приятели. Така ли е? Не съвсем. Защо? Защото не съм много такъв човек. Не знам, аз предполагам, защото това е и картата, че никога не бихте отвърнали на злото с зло, да кажем с магия или с донос или с някакво непочтено средство. Не, това няма да става. Нали? Затова ви казвам. А те пък, след като не реагирате на злото с зло, ще се осъзнаят, съвестта им ще заговори и ето, че ще се разкаят, ще дойдат пред вас с разкаяние и молба за прошка. Да знаете това. Победа ви се дава, богат улов. Съдбата ви дава своя пламък, тъй че развивайте дарбите, които имате. Бъдете винаги справедлива, бялото да е бяло, черното черно за вас. Мъчили са се да ви притиснат до стената. Просто виждате колко неприятна история е било. Вие самата сте го изживяли, но това е от минал момент. Няма вече да страдате, влизате в период, в който 7 години напред ще се радвате на щастие и благоденствие, на едно благополучие. Малко тук има дисхармония в един план, но пък вместо да ви обесят надолу с главата, вие ще стъпите здраво на крака. Сега виждам, че като победителка заставате на трон. Питайте, аз се унесах. Толкова ми е приятно да разговарям с вас, че питайте ме, миличка. Сега за големия ми син. Така. За Румен. Кога е роден Румко? На 29.9.69. Така, какво питате за него? Дали ще се ожени скоро? Как ще е? Така. Румен създава дом и семейство. Даже ще има възможност да избира между 2 момичета на кръстопът и 2 момичета ще бъдат подходящи за него. Затова е добре да се обадите, за да може да видим коя е най-подходящата според рождената дата, часа му, да се направи една синастрия. И тогава вече той ще слуша, разбира се, и сърцето си, но предупредения човек е въоръжен човек. Като знае с едната какво го очаква, с другата какво го очаква, ще направи своя избор. Имало е разочарование, то е отминало, предстои брак щастлив, дух на покойник го пази. Имало е негативно влияние. Затова така, да. Вие самата си знаете. Чистено ли е то? Аз ще ви науча... ремонт на етажа и сте изчистили, осветили сте етажа, добре. Аз ще ви науча и енергийно как да изчистите самото това влияние, за което виждам това заключване на късмета. Ще ви науча, то е елементарно, вие ще си го направите. Ето щастливия венец, който идва при него. Момчето очаква един документ сега. Ще има възможност да попадне в ново общество, където да се чувства перфектно и щастието, любовта никога няма да го напускат. Всичко най-хубаво. Приятна вечер. А на вас, драги зрители, пожелавам да се обичате и да помните, че и аз ви обичам.
Бог да е винаги с вас. Бъдете живи и здрави. До нови срещи!